И здравейте хора, днес ще играем на Майнкрафт отново. Започвам нова поредица на моят канал с 12 абоната. Ще играем на Майнкрафт, това е хардкор мод. Опа, чакайте малко, чакайте. Да, това е хардкор мод. Само най-добрите майнкрафтери могат да играят на него, знаете ли? Само аз, понеже съм най-добрия, между другото фен скайпа ми е Sonic the Fast 81, защото тези 12 сабскрайба сигурно искат да се конектнат с мене и нека да започваме. Първо ще щупим едно дърво. Щупихме дърво. Сега трябва да си построим каща. Каща, как се построява каща? Каща се построява много лесно, сега ще ви покажа. Понеже това е много бързо в момента направено, понеже мога да обработвам много добре видеа. Сега ще направим една барза каща. Не, всъщност не ни трябва този материал, трябва ми този материал. Този е най-хубавия материал за билдване в Майнкрафт. Правиме малка къщичка, ето малка къщичка. Малка къща, малка. Ето малка къща, ето го, ето малката къща. Затваряме тук, така, правиме на най-трудния режим, да, точно. И това беше поредицата. Чао, приятели, другите 5 месеца пак няма да снимам. Чао! Днес ще ви покажа най-хубавото, най-якото видео на света. Казва се на някакъв човек, ето има много малко сабскрайбера, казва се PewDiePie, ама него никой не го знае. Затова дайте да му видим видеото. Той е дебел. Здравейте, аз съм Педераш. Днес ще ви покажа новия ми так. Как да бъдете Педераш 2016 година. Първото нещо, което трябва е да се правите на Педераш за гледане и лайкове. Също така да имате една бяла котка. Естествено на розова стена. Браво! Здравейте хора, днес ще ви покажа някаква супер нова игра, която аз тотално не си изтеглих от Замунда. Откупих си от Steam за 36 евро. Играта е малко от 2008, но е нова. На играта не са правени 1000 епизода, затова аз ще направя 1001-я. Да, надявам се видеото да ви харесва, понеже стока ми скоро ще спре, няма да има микрофон до края на видеото и чао! Здравейте! Днес ще си чуда на каква игра да игра. Искате ли да играя на Майнкрафт или на GTA 5, която си купих пак от Steam, естествено. Или на Assetto Corsa, или на Mirror's Edge, или да правя някакви влогове, как хода до магазина и обратно, докато телефона си го навирам в обувката. Да, кажете в коментарите и аре чао. Не бе, сериозно. Благодаря, че гледахте. Аз съм Майнкрафтър, ютубър, не бе. И аре, чао.